Сега една новина с български акцент, но от Полша. Президентът Румен Радев поиска бързо приемане на страната ни в Шенген. Подкрепа за това получихме и от Полша, където Радев е на посещение. Може ли това да ускори процедурата? Деница Суроджийска следи визитата. Деница, слушаме те. Здравейте! За приемането на България в Шенген и против идеята за Европа на две скорости. Това са само част от идеите, по които двамата президенти си стиснаха ръцете. Румен Радев и Анджей Дуда обсъдих бъдещето на Европейския съюз в контекста на кризата в Каталуния. Според Румен Радев, национализмът като причина за подобни кризи трябва да бъде овладяван. Полският президент пък призова в подобни кризи да се използват по-скоро юридически, а не силови мерки. Да видим какво още си казаха двамата. Резултатът от четвъртата среща между българския и полския президент само за няколко месеца. Пълно единодушие по въпроса за мястото на България в Шенген. При положение, че България изпълнила всички технически изисквания от 2011 година, мислям, че не е справедливо България да не бъде в Шенген. Още повече, че няма как България да охранява ефективно външните граници на Съюза, ако няма достъп, пълен достъп до информационните системи на Шенген. Ако няма пълноценно сътрудничество в Шенген. Ние подкрепяме България, тъй като тя е изпълнила всички изисквания за Шенген. Подкрепяме политиката на вашата страна за бъдещето на страните от Западните Балкани. Смятаме, че вратата на Европейския съюз трябва да остане отворена. Двамата президенти настояват за решение по Брекзит, което да защити правата на сънародниците ни в Великобритания. По отношение на идеята за Европа на две скорости... Не може да се каже, че едни страни са по-добри и управляват другите. Едни страни са в зоната на Шенген, едни са в еврозоната. Ние си сътрудничим и сме равни членове на Евросъюза. Ако тези принципи бъдат разрушени, това е край на Европейския съюз. По отношение на социалните политики, да, ние имаме своят равен глас в Европейския съюз. Но за нас това вече не е достатъчно. Ние търсим равенство на нашите граждани и равен стандарт. И още една тема с продължение. Президентът Румен Радев иска европейските санкции срещу Русия да отпаднат. Според държавния глава, трябва да се търсят дипломатически решения, за да не се навреди на бизнеса. Българският и полският бизнес подписаха днес договори за над 32 милиона евро. България ще изнася за Полша пчелен мед, млечни продукти и месо, а пък полски фирми ще инвестират в строителството на железопътни обекти у нас. Скоро Полша. Благодарим.